Шкода Edition 20. Юбилейна серия. Еуратек. 20 успешни години. Още след първия си състезателен сезон в националния шампионат по затворен маршрут, Калин Бенчев спечели шампионската купа в своя клас. Как се случи това, ще ни разкаже лично младият пилот. През какви трудности е преминал и какво е изживял, зрителите на Racing Extreme ще научат от следващото интервю. Калин Бенчев е състезател на Дунев Рейсинг и съотборник на Румен Дунев. В края на 2012 година Българската федерация по автомобилен спорт взе решение да отнеме за половин година състезателния лиценз на Румен Дунев. Като съпричастен с него, Калин Бенчев заяви, че също няма да се състезава в България през предстоящия сезон. Той ни обясни и причината за вземането на това нелеко решение. Здравейте, казвам се Калин Бенчев и съм пилот на Дунев Рейсинг. През 2012 година аз и моят отбор взехме участие в пистовия шампионат, или така наречения затворен маршрут. Преминахме 7 състезания, доста тежки за нас. Карахме в група Макси, клас X4. И накрая на сезона успяхме да завоюваме шампионската титла в нашия клас. Първото състезание за 2012 година беше писта Дракон. Това беше първо състезание за мен в Дунев Рейсинг, както и първо състезание за целият ми екип. След една за нас успешна квалификация на самото състезание, много древен и малък технически проблем ни отстрани от надпреварата, след което вътре, борейки се да отстрана проблема на един много опасен завой, след малкия Корасан, успях в рамките на 10 минути да отстрана проблема и стартирах, но вече бяхме загубили шанс за класиране, но успяхме да направим необходимия брой обиколки и разбира се, не получихме и точки и класиране. Това даде амбиция за моят отбор да продължим да се бориме и да изгладим всички технически неизправности, които имахме по автомобила. Тъй като бяхме крайно амбицирани за следващото състезание, което беше затворен маршрут Русе, отстранихме всички неизправности по автомобила и бяхме абсолютно готови за състезанието. За съжаление, на самото състезание, както винаги, за мен квалификациите минават добре, но на самото състезание след третата обиколка счупих скоростна кутия, след което от маслото автомобилът се запали. Наложи ми се да карам около 500 метра с горящ автомобил, докато стигна до пожарната. Там, за съжаление, пожарникарите не бяха готови, излезнах, почнах да гася автомобила си сам. За мое щастие, момчетата успяха да се мобилизират, помогнаха и успяхме да изгасим автомобила. Да си призная, след техническия проблем на писта Дракон и след този пожар на писта Русе, беше много тежко на мен и на екипът ми да съберем много сили за следващото състезание. Все пак имаме нов сезон, нов отбор, направили сме 2 състезания и бяхме вече с актив от 0 точки. Преживях го наистина трудно. Следващото състезание, което беше писта в Бургас, няма да го крия, при първоначалното сядане за квалификация в автомобила имаше известен страх, но в момента, в който квалификациите тръгнаха, адреналина може би надделя и всичко остана в спомените. Голямата пауза в шампионата, специално на нас и на нашия отбор, ни позволи да направим много тестове на автомобила. Видяхме някои основни грешки, които сме допуснали през първите 3 състезания. Успяхме да ги отстраним и това реално ни помогна да продължим с пълни сили в следващия полусезон в шампионата, тъй като разликата и паузата е около 3 месеца. На Бургас, след като състезанието вече беше в своя ход,
Мобилизирах се по някакъв начин и успях да дам максималното, което до този момент бих могъл да дам от техниката и от себе си. Интересното на Бургас беше, че наистина в моята група имаше доста автомобили, мисля, че бяха 8, от които наистина доста силни пилоти, мои колеги, като Любчо Каменов, като Николай Пълнов, които, разбира се, и на квалификациите бяха пред мен, но за съжаление технически проблеми не им позволиха да участват в състезанието. Така, без двама пряки основни конкуренти за мен, успяхме да извоюваме първата си победа на Бургас. Не лека, но все пак. Да се състезаваш с Владимир Илиев, ще си позволя да го нарека почти легенда в автомобилния спорт, е наистина огромно удоволствие. На Бургас нито автомобилът на Владимир Илиев им беше познат, нито той като пилот. Гледал съм го 2011 година на Серес, когато имаше юбилей, и наистина неговото представяне ми хареса много. Беше добре подготвен и за човек на неговата възраст, доста мобилизиран, физически подготвен, което ме навежда на мисълта, че един толкова дългогодишен състезател, независимо на каква възраст е, има винаги какво да покаже в нашия спорт. Нашето съревнование на Бургас, след един хубав старт на Subaru-то, всички от моята група в Хикс останаха зад мен. Оттам нататък ми остана само да вода състезанието с едно наистина умерено темпо и така го спечелих. След Бургас пистата, на която взехме участие, беше Велико Търново, тъй като карахме цял шампионат. Доста тежка писта наистина за мен, като се сета още веднъж. Един неприятен спомен от тази писта, не искам да коментирам организацията на самата писта, организаторите. След една много тежка квалификация за мен, тъй като електрониката на автомобила, на междинния диференциал, се счупи точно преди старта, останахме само на задно предаване и трябваше да си извоюваме първото място в Хикс. Само с задно, нещо, което е доста непривично за мен, тъй като карам автомобили 4x4 от доста години. Успяхме при това с много добра преднина, може би бяхме 3 или 4 секунди пред прекерния конкурент, който беше зад нас. След което дойде самото състезание. На самото състезание стартирахме, аз се забавих на старта. Много от автомобилите от Хикс-4 ме изпревариха. На първия десен завой влезах пръв, имах съприкосновение с един колега. Откачи ми се задна лява вежда, след 2 обиколки бях прибран в бокса. В бокса механиците успяха да отстранят почти мигновено така наречения опасен елемент от автомобилът ми. На излизане от бокса, тъй като боксът беше наистина доста тесен, скъсахме задна дясна полоска и ми се наложи да продължа на 3 полоски. Вече бях загубил 2 позиции и се наложи да ги наваксвам, но тъй като автомобилът е с скъсана полоска, електрониката позволява диференциалите да бъдат заключени. Заключвайки диференциалите, средния диференциал на автомобила започва да се товари и на първа и на втора предавка не ти позволява да вземеш максималното от автомобила. Той приплъзва, както буксува съединител. След това ускоряваш, но на спирането вече не можеш да ползваш скоростната кутия за спиране, разчиташ само на спирачките. След третата обиколка, след като пак наваксахме позицията и си взехме лидерството в нашата група, се опитах да направя така, че прекият конкурент, специално на тази писта, който беше зад нас, да дръпна малко повече пред него, да престане да ме вижда, за да престане да ме притиска. По този начин щях да държа едно умерено темпо до финала. На третата обиколка, която почти вече се бях отказал и исках да продължа просто с едно равномерно темпо да завършим състезанието, на спирането за един обратен завой, при натискането на спирачката предна лява джанта изхвърча. За съжаление, на пистата не бяха отстранени автомобилите на Валентин Будинов и Боби Григоров. Двата автомобила бяха препречили пътя точно пред мен. Наложи се да избирам дали да унищожа 2 автомобила на колегите си
или да се опитам да ударя колата в мантинелата. Не се поколебах, дръпнах ръчната колкото можах и директно се ударих в мантинелата. Последва завъртане, малък пожар. Момчетата на Боби Григоров, неговите механици ми помогнаха да излезе от автомобила. Изгасихме пожара и така, разбира се, приключи състезанието за мен. Да, сезонът преди Дракон беше наистина много тежък за мен, тъй като малко хора знаят. След катастрофата получих усложнение с гръбначния стълб и така наречена дискова херния, от която много автомобилисти страдат. Бях около 1 месец на легло, не съм могъл да тренирам. Всичко беше свързано с моето здраве. Слава Богу се оправих и дойде Дракон 2. За Дракон 2 наистина бяхме крайно мобилизирани. Дойде Дракон, бяхме подготвени, аз бях мобилизиран, направихме първа квалификация, която беше много слаба, наистина много слаба, с времена, които съм давал в предишните години с група N автомобил. Прибрахме се в бокса, да направихме настройките на автомобила, след което излезахме за квалификация, направихме време от 53 секунди, което за автомобил с нормална синхронизирана кутия. Много малко хора знаят, че нямаме възможност и не караме с така наречената докбокс или правозъба кутия. Успяхме да постигнем това време с синхронизираната кутия, след което това нещо ми избъдна една мечта. Успях да се нареда на старта за моят пръв сезон зад имена като Румен Дунев и Илия Царски. За мен това беше една своеобразна победа. На самото състезание, разбира се, стартирахме добре, състезанието вървеше добре и до края не изпуснахме лидерската си позиция и завършихме на първо място. Следващото състезание беше писта Серес. Беше много преживяване за момчетата от моя екип. Аз съм карал там, разбира се, любителски, преди няколко години. Отидохме там, атмосферата на пистата, на една такава истинска писта, единствената на която караме, реално в нашия шампионат, е много позитивна. Наистина няма много публика, но това ти дава мобилизация да бъдеш много по-съсредоточен. Това, което видях в колегите по същия начин, боксовете са затворени, няма публика, няма хора, които да те притеснява, механиците работят наистина много съсредоточено и за мен там се получава едно истинско състезание. Много е жалко, че е далече и във времената на финансова криза много малко хора могат да си позволят и да дойдат да ни гледат там. Но там наистина е един празник. Там механиците наистина работят мобилизирано, пилотите се мобилизират, съсредоточават се върху състезанието и върху самата писта. Успяхме да направим едни много успешни квалификации за нас. Наредихме се на трето място след пилоти като Костомир Шавелов, като Илия Царски. Това е, разбира се, и винаги ще бъде за нас, докато караме в малкия клас, показател, след като се нареждаме след такива автомобили. На втората квалификация ще спомена, разбира се, че Владо Илиев също присъстваше на пистата, както по миналата година, с убеждението, когато разговарях с него, че просто са дошли да покарат. Направихме нашата втора квалификация, пазехме, разбира се, автомобила, направихме 3 бързи обиколки, взехме пол позишена в нашия клас, нареждайки се отново зад Костомир Шавелов и зад Илия Царски. След което видях как моя приятел и автомобилен пилот Митко Илиев седи на старта при времеизмерването и гледа времената на Владо. След което Владо продължи да кара на антилак, може би още 6 или 7 обиколки. Позачудих се. Наистина се позачудих в първи момент, но имаше еуфория, състезание, не обърнах внимание общо взето за следващия ден, като Владо се нарежеше да стартира точно зад мен, мисля, че отляво на мен беше Пламен Камбуров. Не съм сигурен дали така беше точно реда. Бяха зад мен. След което, за съжаление, моят съотборник Румен Дунев имаше наистина много проблеми. Наложи се да сваляме двигател, да качваме двигател. Моите механици, заедно с неговите механици, всички останахме цяла нощ да сгубим автомобила. На сутринта
Не бяхме спали, не бяхме починали, но се наложи да бъдем мобилизирани. Излезахме на трасето, като преди това забелязах, че моят приятел Владо Илиев е сложил чисто нови гуми. Тогава разбрах, че за тях просто да покараш си едно доста сериозно състезание. И разбрах, че ще има битка. Колата наистина е много подготвена. Те са хора, които подготвят такива автомобили от много години и за мен могат да ги подготвят, разбира се, перфектно. Дойде старта. Този път, за съжаление, Илия Царски се забави на старта. Наложи ми се да натисна спирачката, за да не го удара. След което вече всички автомобили, които бяха около мен, изтеглиха и ме изпревариха. Останах последен, като трябваше да наваксвам. Заваля дъжд. Не крия от никой, че много обичам дъжда и мократа писта. Карал съм много, наистина. Тръгна състезанието, видях, че нещата не са на добре, наложи ми се да се мобилизирам и докато пистата е мокра, да се опитвам да си наваксам позициите. Още на първата обиколка, преди старт финалната права, видях, че колата на Владо не е много стабилна. Изчаках го на правата, спрях късно, изпреварих го, след което започнах да държа едно умерено темпо и да го държа на определена дистанция. Отивайки напред в състезанието, видях как Пламен Камбуров изостава. Румен Дунев не успя да взема участие, беше на станцията. Каза ми натисни, той наистина изостава. Натиснах и успях в, може би, 3 обиколки преди финала да настигна Пламен и да заформим така един доста интересен двубой. На няколко пъти щяхме да се удариме и от това нещо се възползва Владимир Илиев, който чакаше на задна позиция. Беше готов просто да ни изпревари и двамата. Знаех го, осъзнах се какво става, върнах малко гъста, пуснах Пламен напред, тъй като моите гуми бяха свършили, карахме с гуми, които сме ги карали на 2 писти преди това и наистина СРС е една абразивна писта, която е с нов асфалт от тази година. Гумите се бяха износили и колата не беше стабилна. Поднасяше, парзаляше навсякъде. Пуснах гъста, след като усетих какво се случва, успях да задържа Владо, който в последствие разбрах в един наш разговор, че си е мислил, че има още 2 или 3 обиколки. Не е разбрал колко са обиколките, затова не е наваксвал. Така, на старт финалната права, мисля, че беше на няколко стотни зад мене и съм сигурен, че ако имаше още 2 или 3 обиколки, щеше да ме изпревари. За щастие не успя. В смисъл, късмета беше на моя страна. Стигнахме до последното състезание от календара, което беше писта Хасково. Преди самото състезание няколко седмици мненията бяха много противоречиви дали това състезание ще се състои или няма да се състои. За щастие или за нещастие, тъй като тази писта е доста спорна от миналата година, или затворен маршрут, така наречения, тя се състоя. Отидохме там с една единствена цел. Трябваше ни завършване на състезание, за да вземем шампионската титла в нашия клас. Въпреки убеждаването от моите механици, от приятели, от така наречения тим менеджер, мога да налека, да се пази автомобила, да се щади, да не се дава толкова газ, разбира се, винаги ме води мисълта за първото място и не можах да оставя автомобили, които са от моят клас, да ме изпреварят на квалификациите. Разбира се, пак взехме първото място, пак застанахме отпред. Дори на втората квалификация ясно си спомням как направихме 3 обиколки, едната беше наистина много бърза. Останахме отстрани, просто чакахме. Ако някой беше подобрил времето, щях да излезе пак, за да мога да се пребориме за първото място. Това на стартовата решетка ни отдели точно място отново зад Илия Царски. Самото състезание стартирахме добре, наистина много добре. В първия завой влезах зад Илия Царски, като зад мен останаха Росен Даскалов, Пламен Камбуров, Атанас Божилов и още колеги, без да се обиждат. Не мога в момента да се сета имената им да ги изреда. На
Петия завой, след пускането от дългата права, видях, че Росен Даскалов и Пламен Кабуров са плътно зад мен, тъй като те не са в моя клас. Аз пазех моята позиция в моя клас. Отворих завоя, опитах се да ги пусна, но отваряйки завоя, спирачките на Росен Даскалов изтърваха и вместо да завие, успях да го спра да влезе в насрещната бензиностанция Еко. Ударът беше доста жесток, автомобилът ми се премести плътно до бордюра, а Росен някак си успя да тръгне напред. Успях да се поокупита, тръгнах в едно състезание, до сега не ми се беше случвало, тъй като карам от само една година в пистовия шампионат. Така катастрофа, освен тази във Велико Търново, по време на състезание не ми се беше случвала и концентрацията наистина просто за момент изчезва. Стартираш, тръгваш и тъй като удара беше в ляво, в моите врати и отчасти в гумата, стартираш и почваш да опипваш автомобила, не си сигурен. Не знаеш дали всички елементи по окачването са изправни, дали при следващото натискане на спирачката, след това вече ми се беше случвало, дали няма да изфръкне пак колело, нещо да се счупи и нещата да се влошат. Тръгнах, от една страна се шегуваме до ден днешен с Росен, че има да ми бои във вратата, но от една страна съм му благодарен, защото аз бях тръгнал да се гоня с Илия, нещо, което с моя автомобил и с моя опит дори не мога да си го мечтая в този момент. И реално не да се гоня с него, ами просто да отстоявам втората позиция в генералното класиране, което неминуемо може би щеше да ни донесе отпадане от състезанието, тъй като техниката ще да е претоварена. Така върнахме газта, за съжаление на пистата останахме, мисля, че 3 или 4 автомобила. Всички автомобили имаха технически проблеми, някои на старта на състезанието, някои по време на състезанието, някои към края на състезанието. Останахме 3 или 4 автомобила. Така реално за първ път се качих на стълбичката в генералното класиране, тъй като до сега тя беше взета абсолютно от автомобили, които са IMAX. Успяхме да се качим и на стълбичката. С това трето място и първо в моята група успяхме да спечелим шампионската титла за сезон 2012. Искам да благодаря първо на Румен Дунев, за мен наистина голям пилот и приятел. След това на моя екип и на моите момчета, без които нямаше да се справя. И разбира се на баща ми. За сезон 2013 сме подготвили участия, но разбира се не в България. За съжаление, така създалата се ситуация в федерацията и това управление. На мен лично, да си изразя чисто човешки и уличен жаргон, не ми харесват. По темата може да се говори много, просто искам да кажа, че абсолютно заставам зад моя колега и приятел Румен Дунев. И докато тази федерация с това управление е начело на Българска федерация по автомобилен спорт, моя екип и моят автомобил няма да вземат участие в нито едно състезание в България. Разбира се, искам да благодаря на всички автомобилни фенове, искам да благодаря на моите фенове, които се оказаха немалко през тази година, които наистина ме подкрепяха, даваха ни коража на мен и на отборът ми да продължаваме напред. Съжалявам, че ще ги разочаровам тази година, но се надявам по българските трасета за тях да има достатъчно пилоти, достатъчно емоция и достатъчно положителни моменти, на които да се радват, тъй като без тях, без автомобилните фенове, спортът е немислим. И то реално е за тях. Благодаря. Пожелавам на всички свои колеги, автомобилни състезатели, хора свързани с автомобилния спорт, наистина много успехи, един безавариен и успешен сезон. Пожелавам си, разбира се, въпреки всичко,
и Българска федерация автомобилен спорт да направи един успешен сезон, да покаже, че може и че всички нападки към тях са били абсолютно безпочвени. Наистина им го пожелавам и се надявам наистина се получи един автомобилен празник.